botón. Направо го фани за кормилото напред, дълчи и мотора. Той е тук на камъка, ще се помни. Да го преместим напред. Държиш ли? А?
Да, защото ти даваш в екстрема и той се обръща. Засили го отдолу циганската и вече като решиш, връщай гъста тук. И като видиш, че отива на някъде, връщай, стискай и пускай го и толкова. Много лошо падаш няма. Къде е, фани мотора да го обърни. Как искаш отдолу? Ето къса, от ето къса тръгни. Няма смисъл да се дъжда. Значи от тук правиш една пита и го караш нагоре, рът, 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 рът и той се обърне. Ако искаш го запали. Сега се тача. Да не е на скорост пак. На свободна ще запали. Сретача е стартира. Бутай копче. Той сега, защото се е кимнал. Спокойно. Дай пак леко нагоре. Стига, хвата. Дай пак. Пак. Браво. Да, ни да се майним.
стигна Наскок. Реших да мина леко, обаче не ста. Трябва да съм минал, а той мина на една страна, тя му занисип. Задницата и става много се киша. Сега ще пробвам и аз да се убия. Оставаше зад на мотора и мотора, като изпъриш ръцете, ти вече не можеш да го управляваш. Гледай винаги при всяко отскачане и бягане на мотора да се набираш на него. Отскачаш само от него и го яхваш впред. Тук подходът ти е много лош. Дървото е на една страна. Ти идваш, предната ти гума сочи, ари предната ще я накараш да гледа насреща. Обаче задната гума идва и тук. Тя веднага бяга настрани. Значи когато гледаш дънера да е точно срещу тебе. Ако не е срещу тебе, не си прави филма, че го прескочиш. Ще се убиеш като мастия. Другия най-лесният вариант е, защото китки-митки, е те заминават. Да, е те заминават.